кое беше особеното за референдума като избор, който проведаха в България и в град Добрич. Това беше един от, може би, най-нормалните, най-законните избори, тъй като за пръв път няма купуване на гласове, няма кебабчета и бира, за пръв път няма жалби за касиране на вота. Само ние внесахме една жалба до районната избирателна комисия във вчерашния ден, което касаеше гласуване с невалидни документи, т.е. гласувало с лична карта, която е ксерокопия. Референдума дава един шанс на демокрацията. 20% от гражданите на България, като 17,3 или 4% от гражданите на Добрич се позоваха на правото си на пряка демокрация и изразиха своя вод. С да или с не, това е вече зависимост от тяхната информираност, тяхното желание. Но аз съм убеден, че онази част 80%, които не гласуваха, никой от политическите партии не би трябвало да ги приеме като някакъв техен актив. Това са граждани, които в един следващ момент на парламентарни избори ще изразяват своя вод. Така че референдума няма победители, макар че всички си искат да бъдат победители, няма и загубили. Това е една първа стъпка в най-новата история на България, както се казва клишето. Ние за този референдум се готвихме достатъчно дълго, направихме необходимото. Събрахме около 3000 подписа. Това, което имаме като резултат, вие го имате вече като резултат в цялата област, само това, което имаме, че може би по нашето паралелно преброяване за град Добрич имаме около 9000 подписа с да. Това не са само подписи на БСП, а общо подписа с да. Гласа. Гласа. И останалите са против, около 7000 може би са против АЕЦ. Изграждане на ядрената енергетика в България. Тези 9000 гласа са поне с 3 пъти сме надвишили подписката, която преди малко ви казах, около 3000 подписа събрали. Което мислим, че е добре за нас като общинска партийна организация. Не го приемем като актив и благодарим на всички, които излязоха в този мразовит ден и гласуваха. Преди всичко, че гласуваха, вече и тези, които подкрепиха инициативата с да, също благодарим на тях. И благодарим всички от нея, които не подкрепиха и в самата подготовка и организацията на референдума.